Bobby Gun. Охо, какво правите под леглото? Днес ще ви покажа как сами да съберете пари за коледен подарък. Но първо да ви извадим от там. Ау! Не обичам да се моля за подаръци, затова тази година реших да си изработя пари за тях. Вижте какво съм намислил. Красавец е, нали? Нека да се залаваме за работа. Каквото правите. Натиснете лайк бутон. Абонирайте за канала. Натиснете камбанката. А сега обратно към клипа. Добре. Мама ми каза, че ако си изчиста стаята, ще ме възнагради. Но аз мрази да е чиста. Готово. А каква си антилопа? Газела.